И пак нашата рубрика си направим яйца. Този път мога ви кажа, че допуснах няколко мънички люспички да паднат. Само едното станах, както виждате, на око наистина. Другите, за съжаление, се разпръснаха. В това първото, значи имаше няколко люспички от самото яйце и така съм ги взимал с пръче. Много лесно залепват, защото има някаква мазнинка отдолу. И другото нещо, което ще ви покажа, е такива резанчета кашкавалчета, в този случай Гауда Янг, от различните маркети, от които може да си набавите такива. С домачета може да ги слагате едно домаче, едно кашкавалче, едно домаче, едно кашкавалче. Много вкусно. Лайк, събрете, кампания. Благодарим много.